Здравейте ви, Бокс. Това е моята кандидатура за Village Craft сервера на Google Play. Сега ще ви покажа, поне аз снимам в сервер. Мислех да покажа моя World, който беше на Survival, обаче си съм го изстрелил, за което много съжалявам. Не вярвам да приемеш заради това, защото снимам в сервер. И сега ще покажа какво съм правил аз. Значи тази ферма без зрави, тази направих на моркови. Тук тия честове. Такива прости. Това съм го правил. Автоматична ферма с чудакени. Някой чупи от блока. Друго кое от мен. И тази къща аз съм я правил. И тия неща са слагани от мен. Тази картина на кофе. Тук също трябва да вземем картина. И това тук аз съм го правил надолу. Долу, сега ще видите какво има. Не е нещо особено. Така, тук е енчантмента. Тук трябва да сложим место. Това е Netherworld ферма. И това е Chest Room. Това пак аз съм го правил, абсолютно всичко аз съм го правил. Така, тук са... Да, кабела не го няма, поне сме го изхъбили. Така, сега това аз съм го събирал. Тук са тия мои неща. Това също аз съм... Това са мои неща. Чакай, така. И тази диамантена кирка, която фейлнах с енчантването. Тия книги тук не са мои. Значи, този почти целия аз съм го събирал. Тия диаманти са мои, без 5-6. Това голд е мой. Това тук всичко това съм го събирал. И това всичко това съм го събирал. И тук няма нищо. Това е просто една обикновена мина. До 6-то ниво. И сега да идем до... Значи това е като цяло. И тук отстрани има една друга мина. И сега ще ви покажа. Тук трябва да се направи някакво ходче за излизане. Така. И то тунел аз пък съм го правил до 12-то и сега ще я до шопа ми, който се намира и тама. И това е Ларджен, затвора. И ето го. Обградили са го с бедрок, не знам защо, защото да не го грифат, понеже онера. Ето аз затова му пише сега в момента да му кажа да ми го протекне. Така, това е шопа, като бела. Това е направено от обмените, тук се продава ротен флеш, каблостойни лут. Тук айрон съм сложил малко. Не всичко е така. Тук диаманти не съм сложил. Голда. Мерава. Лапис. Въглени. Като изцяло не съм го зареждал много. Просто гледам да има, пък аз като свършиш си го зареждам. И на втория етаж. Тук. Аз не живея в сам, затова и показвам кои неща са мои и кои не. Но повечето да съм го направил, защото те ни след много често. И в момента няма никакви хора в сервера. Много странно. Така, тук съм написал, като енчант ще да комбинуваш, ще ми поликай. И това е като общо взето като цяло. Не сме се развили много, играли сме 4 дена в сервера. Там долу е гората и аз съм засял някакви дървета, така да има. И това е. Друго какво да покажа. Това няма друго какво да се прави. Постройки освен. Nether портала. Не мога да покажа. Чекай се, ще покажа. Чай това да си го затворя тук, пък то ще го правим. Някой мога. То на какво цветено? Светено.
И това е Нетърпорта. Съвсем простичко. И няколко пъти аз събираме 3 стиля, за които много са. О, май гад. Да, това е. Да. Явно Однера е преди така на суперфлат не пускаше. Някакво на суперфлат, някаква платформа явно е направила за по-късно. Нещо е прицакал Небъра, но няма нищо. Това е общо взето. Ай, чао.